Смятай. Той най-добре. Ма той е много гадно, защото глада си мой са люсни там. А как да стане? Глата да. Чай малко. Много я. Ама отиди от другата страна, оттам няма как да се качиш. Ай, че ще ме замръзнат ръците. Внимайте с терми, тей. Ивайло. Ай, дай, той е погната схема. Румен, бягай там! Айде, Ивайло, мятай се. Дай му да повече. Ево отгоре, бе. Дете. Емо, падаш. Емо, да ти прави... Ама на клип, ма! Клипи! Не дейте, че ще такова с чудеста. Падам просто, аз мога да се цикна. Той вече не може да се задържи. Да. Чакай, мам, сега и бил да се дигне, че той не бои. Тук вече е зора с ставането. Не е събска. Румен, сега ще падне. То от друга страна се задържа, да. Арди. Той се тръсна, не знае. Само да не е това. Значи Ево майка се прехвърляш от другата страна. Той няма друг начин. Румен, не бягай оттам. Виж какви са момици и сега копаят там. Претъркули се надясно, просто претъркули. Така. Не точно. Едно ще измислим, чакай малко. Я дай ти за малко. Да направя снега. Чакай. Не на врата му, бе! Келеш! Сега се качех. И сега и водови гледай, не може да хвана. Кой бе, сега ще кажем си. По мен нали си тук? Да, аз продължавам да снимам. Той е идиот. Майде! Емо, не дей, че си там, келеш! Не дей, че ти не можеш да стигне до там, бе! Айде, лати, бе! Към си просто. Аз съм на другия бряг. Сега Румен ще дойде. Аз вярвам, че може да се мини. Кирмите, внимайте, кирмите! Някой ще падне. Твой ли ме мина? Аре бе, толкова ли би сега? 5 минути клипче. Това беше най-великото скачане. И Миле, ако мога повториш направо, ще ти подаря свирка. Давай, Чакай, че ще праска врата някъде. Айде всички да пяскате за Емил Симеонов! Емо! Старши! 360 градуса! Румени, ти там като колче ли ще сидиш? Аз не знам къде да мина. Ами, засилваш се и падаш. Мачец. Няма къде да снимам. Ай с тя толкова. Даре, ела да виж ко брат. Ма мини от края. Кой е там? Дарито. Други, че не мама. Да, идвай насам, идвай. Къде да ви? Да, там през пресите, да. Да, бе. Ти за какво ще се буташ?
Може сега човек. От тук Иво. Стъпвай долу. Иво, не нататъка! Иво, Ей, шо, опираш керемидите, бе. Ивайло, в момента стъпваш по ръба на керемидите. каква е нинджа? Дари, ела тук. Чайте малко Дарито да мине. Някой нищо. Направиш панорамни снимки. Какво? Само, че не пред мен, Дари, че прави клипче. Ще се бърза да получиш. Те не са бърза на по. Добре, фотишки, аз да. Я тримате, фанете за ръце и скачате. Поне за крака ги. Как е пидерас. Да. Ай, дърпайте го Ивайло, го фърляте. Айде, ма! Айде, ма! За да... Ива, трябваше да се държиш и мил, бе. Не можах да се познах. Да, здраве. Погледни вече. Сега идеално. Е, така не може да са ми вече. Няма. Емо, ще скачаш? Този пидерас ще ме бутне. Аре, ела тук, бързо. Аре, момент. Ама преди малко Будай, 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 будай. Дай, дърпай, дърпай. шанс. И помисля, че трябва по-бързо да слезеш. Няма, няма. Променя и сега ще ти дръпни крака. Ела, ще мога. Аре, бедал. 69. Това е тарикат. Иво, давай пак кът нинджа. Инди, само мокриш. Как му подлизва. Как ще ми струшиш керамидите? Добре! Не, добре! Емилия, ако скочиш тъй с салта напред. Да, 5 салта да не съм. Рамбо. Нали ти викаха Рамбо, бе? Не, Имаха на едно клипче. Казват ми Рамбо! И по един черва. И него трябва да го пусне. Кача! Да, бе. Това е за родината и за всички мои братя в нея. Рози, Рози. Ти на кое? Хвърли му една розичка от конече. О, клетката, брат. Айди. Руби не. Аре? Ага. Аз си сега молто от себе си, няма да ме. Аре бе, му! Аре, ти видиш, скача. Айде, давай. Аре, бе. Васко до Гама ми викат. Как? Васко до Гама. До гама. Айде, скачай да се... Качвам бе, това даже ще правите малко полза към публика. Само не към фотоапарата. Тогава ще ти пратя фото. Арила! Васко до Гама да живее! Свобода за родината! Айде, да. Аре. Ай, толкова сби. Правили ли? Аре бе.